Нека се молим за Божието Слово и за всички нас, които ще слушаме сега Божието Слово. Боже, благодарим Ти за привилегията отново да чуваме от Теб Словото, което Ти изпращаш към нас. Благослови всички ни, Господи, благослови мен като Твой служител, употреби ме и нека Твоето помазание бъде върху мен, така че Ти да проповядваш чрез цялото ми естество. В името на Исус се молим. Боже, нека Твоето Слово да стигне не само до нашите умове, но до нашите сърца и до нашата воля да се стремим да го прилагаме в живота си. Нека Твоето Слово днес да ни насърчи, ако е необходимо да ни утеши, ако е необходимо да ни изобличи, но нека Твоето Слово днес, което ще чуем от Теб, чрез Твоя Дух, да извърши целта, за която Ти го изпращаш в живота на всеки от нас и на всеки един, който ще слуша този запис сега, утре или когато и да е. В името на Исус се молим, Отче, и всички казваме в съгласие Амин. Днес продължаваме с следващото послание от поредицата Духовна суша. Защо? И както ви казах миналата седмица, днес заглавието на посланието относно нашето време в пустинята е: пустинята е място за подготовка. И миналия път ви казах, подготовка за какво? Ами подготовка за това, което Бог иска да започне да прави чрез нас. И когато Бог ни подготвя за нещо, което да прави чрез нас, първо Той работи в нас, за да ни подготви, за да може да работи чрез нас. И така, пустинята е място за подготовка. Ще прочита само 3 стих от Исаия 40 глава. Много кратко, част от него. Глас на един, който вика: пригответе в пустинята. За пустинята ще ви говоря отново днес, че тя е място за подготовка. Пригответе в пустинята пътя за Господа. Приятели, не знам колко от вас сте запознати с процедурата по боядисването на един автомобил. Един стар автомобил, когато собственика пожелая да бъде боядисан и да изглежда като нов, преди да бъде боядисан и напръскан с нова боя и лакиран, има процедура на подготовка. Подготовка за боядисването. И знаете ли, няма значение колко способен може да е бояджията, колко голям майстор може да е за качествено напръскване и лакиране на автомобила. Ако подготвителната работа на автомобила за самото боядисване не е направена качествено, всичкият му майсторлък остава само като една временна козметика и след едно кратко време старите язви, ръждата и всичко това отново ще започнат да избиват. Затова най-важното при боядисването на един автомобил е подготвителната работа, която бояджията трябва да направи върху автомобила, която подготвителна работа аз съм бил свидетел на лично наш автомобил и цяла седмица съм работил с майстора, за да подготвим автомобила за боядисване. Това е работа, която отнема много време и е доста тежък труд. И нека ви кажа, самото боядисване на автомобила, може би никой не сте се замислили, но самото боядисване, напръскването на автомобила, целия с съответната боя и дори ако боята е металик, после с лак отгоре, цялото боядисване на автомобила отнема не повече от 20 на минути, половин час го служи. Но подготовката на автомобила за боядисване отнема с дни. Понякога цяла седмица, понякога дори 10 на дни. Така че, какво искам да ви кажа с този пример, с тази аналогия относно боядисването на един автомобил? Започвате ли да виждате картината, която се оформя пред нас във връзка с пустините в нашия живот, които представляват място за подготовка? И аз днес ви говоря за пустинята, която е място за подготовка. Тоест, едно от нещата, които преживяваме, освен онези, за които ви говорях предните седмици, едно от нещата, които преживяваме, докато минаваме през пустинята, е подготовка, която Господ извършва вътре в нас, за да ни подготви да може да работи чрез нас. Въпреки че подготвителната работа е най-неприятна и отнема най-много време, всъщност тя е най-съществената, както ви дадох примера с автомобила. И без нея не може да има качествено завършване на целия продукт.
Приятели, същото се отнася и за нас днес. Когато Господ ни подготвя за всичко, в което иска да ни употребява, за всичко, чрез което Бог иска да ни употребява, Той трябва да ни подготви. И подготвителната работа, която Бог извършва в живота ни, по същия начин, както при автомобила, е най-неприятна и отнема най-много време, но тази подготвителна работа е най-съществената. И без нея не може да има качествено завършване на това, което Господ прави вътре в нас, за да сме готови за всичко онова, в което Бог желае да ни употребява. Всички знаете, да ви дам един друг пример. Какво представлява ножчето за белене на картофи? Обикновено то е малко по размери, удобно е за държание и е много остро. И ние го използваме за белене на картофи, дори за белене на плодове. И също така използваме острата част на ножчето за картофи за изрязване, за премахване на недобрите им части, за да може да се наслаждаваме изцяло на вкуса, билото на картофите или на плодовете, които белим. Нещо подобно Бог прави и в нашия живот, именно по време на сухите времена, които преживяваме. Във времето, в което минаваме през пустиня в нашия живот, духовна пустиня. Бог какво прави? Бог обелва, Бог изрязва от живота ни всяко нещо, което ни е добро. Чуйте думите на Исус, записани в Йоан, Евангелието на Йоанна, 15 глава, 2 стих. Всяка пръчка в мене, която не дава плод, Той, Бог Отец, земеделецът, я отрязва. И всяка, що дава плод, очиства я, за да дава повече плод. Сега, ти, който слушаш това слово днес, може да си давал плод в миналото. Но ако сега минаваш през някаква духовна пустиня в твоя живот, знай, че сега Господ те подрязва. Бог те очиства. Защо? Знам, че е неприятно. Лозата, когато я подрязваме, пръчките плачат, сълзят. Обаче Бог те подрязва, Бог те очиства от всяко нещо, за да даваш още повече плод. Защото, ако се спомните, миналата седмица, когато ви говорях отново за преминаване през пустинята, ви казах думите на Исус, който казва, че волята на Бог Отец за нас е да принасяме много плод. Така че, каквато и да е духовната пустиня, през която ти преминаваш сега в живота си, ами просто дай на Бог време да завърши окончателната си работа на изчистване в теб. И дори му съдействай на Бог. Как? Като ти също работиш заедно с Него върху себе си, извърши своята част. Бог ще извърши своята в този така важен процес от твоя живот. Прав път в пустинята, стиха, който прочетохме в начало, 3 от Исаия 40 глава. Направете в безводното място или в пустинята прав път за нашия Бог. Може би Бог ти е въвел в тази духовна пустиня, през която преминаваш сега, за да подготви в теб път за Господа, да те употреби за нещо. Може би има неща, които е нужно да се случат в твоя живот, за да бъдеш подготвен за това, което Господ иска да прави чрез твоя живот. Или, може би, тази пустиня, през която преминаваш сега, е Божият начин да те отдели от това, което правиш, за да може да те заведе в това, което Той може и иска да направи чрез твоя живот. Нека да ви предложа една много угодна на Бога молитва, с която ви насърчавам да се молите. Ето как, много е кратка. 2 неща. Молете се, много често се молете с тази молитва. Господи, извърши всичко, което е нужно да извършиш в мен, за да можеш да вършиш всичко, което искаш да вършиш чрез мен. Силно ви препоръчвам да се молите по този начин и бъдете сигурни, че Господ няма да пропусне да ви отговори и то цялостно. 100% ще отговори на тази ваша молитва. Сега, какво прави Господ? Какво желая Господ да прави, когато иска да върши неща чрез живота ни? Ами Господ иска да изявява славата си в нас, в живота ни и чрез нас, чрез живота ни. Но преди това говорим, че пустинята е място за подготовка. Но преди Бог да започне да изявява славата си в нас, преди Бог да започне да изявява славата си чрез живота ни, Той трябва да ни подготви в пустинята. И сега помислете върху следния факт. Пустинята
е последното място, където всеки цивилизован човек би потърсил Бог. Но истината е, че всъщност пустинята е мястото, където Бог най-често може да се намери и да се преживее и да се опознае. Бог избира безстойностните неща и Бог е този единствено, който може от нищо да направи нещо. И много често това, което човеците презират, е високо ценено и високо почитано от Бог. Така че, нека се доверяваме на Бог, приятели, каквото и да се случва в нашия живот. Няма значение, че не разбираме и не можем изобщо да схванем как е възможно това да ни се случва. Защо Бог допуска да се случва? Каква е тая духовна пустиня? Не свърши ли? Защо такива огнени изпитания и така нататък? Не. Нищо, че не разбираме. Чуйте, Бог ни е призовал да разбираме всичко. Призовал ни е да му се доверяваме и да му се покоряваме във всичко. Призовал ни е да търсим Неговата воля в нашия живот и чрез нашия живот и да искаме по всякакъв начин да сме изцяло посветени в това, което Бог е планирал за и чрез живота ни. Йоан Кръстител, четем в Лука, Евангелието на Лука, 1 глава, 80 стих, че Йоан Кръстител беше в пустинята до деня, в кой ден? До деня, когато се яви на Израел. Тоест, имаше време, в което Йоан Кръстител живееше в пустинята, но дойде деня, в който Бог го изведе, показа го на Израел и започна да го употребява като предтечата на Исус, да подготви пътя за Господа. Може би тази твоя пустиня, през която и ти преминаваш, да е подобна на тази, през която Йоан Кръстител премина. И вероятно един ден Господ и теб ще изведе на публичната арена. Може би. Зависи за какво Бог те подготвя. Но, както и да е, за всеки това може да е различно. Но, моето насърчение за всички нас, и за вас, и за мен самия е да не се отчаиваме, чуйте, приятели, да не се отчаиваме в тези времена на летаргично задължение, в тези времена на, така да кажа, невъзнаградена верност. Защо казвам да не се отчаиваме? Защото Бог наистина ни подготвя за нещо специално и нека да му се доверим за това. И да знаем, че в своето си съвършено време Той ще ни изведе. И ние ще сме му безкрайно благодарни в деня, когато навлезем в това, за което Бог ни е подготвил през всичкото това време на нашата духовна суша. През всичкото това време, докато сме вървяли през духовната си пустиня. Има един много добър пример в Библията. Това е примера с Ноемин. Може да прочетете историята в книгата Рут. Тя е много кратка книга. И примера с Ноемин и нейната голяма скръб по време на глад и загуба е много добър пример за това, което говорим сега днес, че пустинята за нас, когато минаваме през пустинята, това е време, това е място на подготовка. И така за Ноемин сушата и гладът в Израел в него време се е принудили да отиде в Моавската земя. И четем в Библията, че докато е живяла в Моавската земя, там нейният съпруг и по-късно и двамата и сина умират. И тя остава с двете си снахи, които са били моавки. И в един ден тя решава да се върне в Израел. И тогава двете й снахи са пожелали да се върнат заедно с нея. Но тогава, чуйте сега какво им казва Ноемин. Не, дъщери мои, върнете се, понеже съм много огорчена заради вас, заради всичко, което ви се случи. Загубихте мъжете си, аз останах вдовица и така нататък. Много съм огорчена заради вас, чуйте, гдето Господната ръка се е простряла против мене. Значи, от тези думи на Ноемин разбираме, че горчевината в сърцето й и пречеше тя да мисли трезво и я подтикваше да говори неща, които не бяха истина. И всъщност, Господ, чуйте сега, много интересно, как се развият събитията? Може би никой не сте го мислили, никой не сте го забелязвали. Не чуйте, тая жена беше огорчена. Мъжът й почина, единият син почина, другият син почина. Кой няма да се огорчи? И тя щети, и това казва на снахите си, че върнете се, оставете, аз достатъчно ме е скръпта за вас, дето страдате, явно Господната ръка се е простряла против мене. Да, обаче това не беше изобщо истина. Всъщност Господ изобщо не беше прострял ръката си против Ноемин, нито я беше наказал. Далеч
по-противоположното беше в плана на Бога. По-скоро чрез всичките тези събития в живота на Ноемин, Бог я доведе до място на голяма почет и големи благословения, както за нея, така и за Рут. Една от двете снахи, която така или иначе остана да бъде с нея. Рут какво стана? Рут стана съпруга на Вооз, който беше от рода Давидов, и по този начин Ноемин стана част от царската линия на Господ Исус Христос. Вау! И така, нейната духовна суша и нейната пустиня, през която преминаваше тя през тези години, се оказа уникалната и богато благословена божествена промисъл в нейна полза. Струва ли се да се доверим на Бог? Дори и когато на нас много пъти, когато минаваме през големи трудности, се изразяваме по този начин, по който се чувстваме. През зад преминаваме. Дори когато преминаваме през зад, приятели, струва си да се доверим на Бог, защото когато преминем през зада, когато Бог ни изведе от пустинята, ще сме му благодарни. Когато видим за какво ни е подготвил, ще сме му благодарни за всичката работа, която Той е извършил в нас, докато сме били в пустинята. Всъщност, Бог подготвяше Ноемин да вземе място в историята. Струваше ли се да мине през всички тези неща? И апостол Павел говори за това много ясно. И той в Римляните 8 глава 18 стих пише: сигурен съм, че временните ни страдания в този живот са нищо в сравнение с бъдещата слава, която ще ни бъде дадена. Каква слава Бог ще даде на теб? Каква слава Бог ще даде на мен? Как Бог ще изявява славата си чрез нас, чрез всеки един от нас не знаем, но струва си да се доверим на Бог, докато минаваме през пустинята и да бъдем на Негово разположение, изцяло да Му позволяваме Той да извърши всичко, което иска да извърши в нас. Защото точно за това пише апостол Павел. Сигурен съм и аз го вярвам и се доверявам на Бога за моя живот и ви насърчавам чрез това слово и вие да се доверявате на Бога за вашия живот, независимо през каква пустиня преминавате, че временните ни страдания в този живот, временните ни страдания, докато минаваме през тази пустиня, временните ти страдания, докато преминаваш през твоята пустиня, Божието Слово казва, апостол Павел го е написал, че с нищо не може да се сравни това, което страдаме в момента, с бъдещата слава, която ще ти бъде дадена, която ще ми бъде дадена. Приятели, през много неща преминаваме. Случват ли се какви ли не трудни преживявания? И знаете ли, много пъти нещата, които ни се случват, не винаги са такива, каквито изглеждат. Какво имам предвид? Имам предвид това, което апостол Павел по-надолу в същата глава, 8, само че 10 стиха по-надолу, 28, пише едни така познати и може би наизуст сме научили повечето от нас този стих. А именно, апостол Павел пише: всичко се действа за добро на тези, които любят Бога и които са призовани според Неговото намерение. Сега, преди да завърша с заключителни думи, апостол Павел тук пише, и това е важно и за теб и за мен. Всичко съдейства. Говорим за нашите преживявания. Говорим за това, че пустинята е място на подготовка. Говорим, че Бог работи в нас, подготвени, а подготвителната работа, казахме, е най-трудна, най-неприятна, дори за самите нас. И когато преминаваме през всички тези неща, четем сега тези насърчителни думи от апостол Павел. Всичко съдейства за добро. На кого? На нас, които обичаме Бога. А какво значи да обичаме Бога? Исус какво каза? Ако ме любите, ще пазите моите заповеди. И сега, относно думите на апостол Павел, вярвай ги с цялото си сърце. Независимо през какви неща преминаваш, независимо какво преживяваш, докато си в твоята духовна суша, докато минаваш през твоята духовна пустиня, приеми това слово от Бог днес, чрез думите на апостол Павел, че всичко, през което преминаваш, всичко, което преживяваш, съдейства за добро на теб, който обичаш Бога. Така че, каквото и да се е случило в живота ти, всичко, щом ти обичаш Бога, щом го следваш, щом искаш да си уверен, каквото и да се е случило, то ще съдейства за твое добро.
Каквото и погрешно решение да си взел в твоя живот, Бог ще направи така, че то да се действа за твое добро. Какъвто и провал да си преживял, каквото и да си загубил в живота, то се действа. Бог ще го използва да се действа за твое добро, ако ти обичаш Бога и го следваш. Така че през каквото и да преминаваш, каквото и да се е случило в миналото ти, дори и да има неща, от които се срамуваш, че си ги направил, неща, които се срамуваш, че си ги казал, грешки, които си допуснал, довери се на Бога, обичай Бога и това, което е било, дори да се срамуваш от него, че си го допуснал в живота си, Бог ще направи така, че то да се действа за твое добро. Защо съм толкова сигурен? Защото това е, което Божието Слово казва. Всичко в твоя живот, щом ти обичаш Бога и щом го следваш, щом му се доверяваш, всичко се действа и ще се действа за твое добро. Ето на такъв Бог ние служим. Ние винаги можем да се доверяваме на Бога, че Той ще направи всяко нещо да се действа за наше добро през сухите периоди в живота ни. Братя и сестри, искам да завърша, като ви кажа, че пустинята, през която преминаваме, и духовната суша, която преживяваме, е просто един сезон за подготовка. Това, което исках да ви кажа днес и да ви насърча. Доверете се на Бога. Това е просто един сезон за подготовка. И в своето си божествено време Господ ни подготвя. Просто Той ни подготвя за онова, което предстои. Защото онова, което ни предстои, ние не сме готови за това нещо и това нещо все още не е готово за нас. Бог подготвя всичко, за да може в своето си време Той да направи онова, което е решил да започне да прави чрез нас. И знаете ли, най-доброто, към което можем да се стремим сега, докато сме в тази пустиня, е да се стремим да порастем духовно и да станем силни в духа. И тогава, както казах преди малко, в своето си божествено и съвършено и най-добро време за нас, Бог ще ни изведе от пустинята и ще започне да ни употребява, както направи с Йоан Кръстител във времето, когато настъпи да бъде изведен от пустинята и представен на израелския народ и да започне Бог да го употребява. Така че, приятели, нека бъдем сигурни в това, че Бог ни подготвя. В момента Той работи в живота ни и ни подготвя, за да може да работи чрез живота ни. И накрая искам да завърша с молитвата, която ви препоръчах да се молите редовно с нея. Молете се и казвайте: Господи, извърши всичко, което е необходимо да извършиш в мен, за да може след това да вършиш всичко, което искаш да вършиш чрез мен. Който да си, който слушаш това слово, бъди благословен в името на Исус и бъди на Божие разположение в този сезонна подготовка, докато Бог работи в теб. Остави го да извърши всичко, което иска да извърши, за да те подготви да започне да върши чрез теб всичко, което иска да върши. В името на Исус бъди благословен и до следващата неделя отново ще бъдем заедно за Божието Слово. Амин.